2 на 11. 33. 32. Мисля, 27. Да, добре, 23. Браво, мерси. 33 на 11. И мене ще ме хвана срам. Аз не искам какво да хорото... Как са тъпи, брат, виж какво правят. Парата е момчета, брат. Митира, Ей, Чатов! Чатов! Е, това харесвам ли мъже, бе? Чай, бутилката! Бутилката, Вася, бутилката, бързо. Сега това беше за влог потичи. Ма! Дина, бутилката ти. Съм задъм, брат. Ти си е мати момник. Ти си хвърля, Е, дайте idiot cam. Аронж. Айде! Хвани го, Чатов! Е, не мога да тичам едната ръка. Той трябва да се върне. Айде. Не, да има вода после. Не, да има вода, кам. Чатов, моля те, някакъв аз съм ша. Аз съм тук под пристрелка. Без амуниция. Не! Има трябва да оцели някой. Това трябва да го оцелим вече. Добре. Чатов, днес правим Мата, какво е това, бе? скандални теми. Аз се да погледна към камера. Добре, е така, е така. Скандали. Разри се нещо от твоята ръка. Ара, бей, ще понеса болката. Да. Какво мислиш за аборт? За аборта на деца? Абе, мисля, че Сашо трябва да опитате. Той го е правил над 18 пъти до сега. Забременява от евреи, от цигани. Не. Гниски Тирион. Лорд Бейлиш, където брат в... Ето беше помощника на тази яката путка руста. Церсей. Да, на Церсей. Ето беше един. Мисля, че той да. Брат, говорим за аборт, ара махнете. Говорим за аборт. Говорим за аборт. Чатов, добре, кажете си мнението да кажем, имате гадже сега и то забремене да кажем днес, какво правиш? Какво правиш? Кърме да направя аборт, смисъл. Значи- Няма да гледам дете на 16 години. Значи сте про-аборт, не сте про-лайф, а сте про-чойс. Да, много ясно, какво ти не били? Би гледал дете на 16 години. Аз не съм на интервю тук, извинявайте. Може ли да задаш такива въпроси, педал? Говоря се жена. Про-чойс или про-лайф? Брат, про-чойс, брат. Смисъл, какво... имат фас! Фанах фас. В коментарите. Ето. Oh, out of hope. One more day. Good day, gone. When I'm far from home. Rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent. Здравейте, дами и господа, днес сме тук с Ивайло Чатов, не знам дали го виждате. Виждаш ли се? Не.